Стартирате бранд за дрехи или искате да направите фирмено облекло? Ето как DTF принтът и бродерията могат да издигнат продукта ви на следващото ниво. И как да ги комбинирате без да губите време и пари. Здравейте, аз съм Валентин от Remarkable Studio и днес ще сравним бродерия с DTF принт. DTF принтът е бърз и лесен. Дизайнът се отпечатва на специален лист и след това се прехвърля с термопреса на дрехата. Възможностите за дизайн са почти безкрайни, а процесът е бюджетен и ефективен. Перфектен е, ако искате бързо и лесно производство. При DTF принтът имаме възможност за по-ярки и по-изразени цветове. Бродерията е различна. Тук дизайнът се изработва ръчно. Всеки детайл се прави специален софтуер, преди да се захване на дрехата. Процесът е по-бавен и по-скъп, но резултатът е професионален и е почти вечен. Комбинирането на DTF и бродерия ви дава най-доброто от двата свята. Бързи и цветни дизайни, плюс детайлен и професионален завършек. Това е както успешните брандове го правят, без да пращате продуктите си на няколко места и да се чудите за минимални количества. Ние от Remarkable Studio ще се погрижим от първия до последния детайл. Имате идеи или готови дизайни, изпратете ни ги и ние ще ги превърнем в реалност. Ако не сте сигурни как да подходите, свържете се с нас и ние ще направим консултация.